Детска градина Доверие е създадена през 1999 година, като първоначалният замисъл беше ученическа занималня. Така и стартирахме. Кръстница ни стана една майка, за чието детенце се грижих тогава. Тя каза, че с фирмата трябва да се казва Доверие, защото те всеки ден доверяват, т.е. родителите всеки ден доверяват децата си на моите грижи. Детската градина и яслата създадох преди 6 години. Общо взето, те са дейности, които стартираха доста време след като занималнята се установи. Първите дечица, с които започнах, бяха братчета и сестричета на учениците от занималнята. И така някакси нещата станаха бавно, постепенно. Това е моята сбъдната мечта, защото аз съм детска учителка и по професия, и по призвание, и по душа. Какви са моите идеи, от които съм се водила и продължавам да се водя? Най-вече децата да са щастливи, да са обгрижвани, да получават нужното възпитание, образование, нужната култура, техните родители да са спокойни. Аз съм един невероятно щастлив човек. Щастливият човек е влюбен човек. Аз съм влюбена вече 30 години в професията си. Цялата тази нежност, обич и всеотдайност, която получавам от децата, от колегите, уважението и доверието, което ми гласуват родителите на децата. Децата им се намират в ръце на професионалисти, които, освен душата и сърцето си, са изключително подготвени като професионалисти. Всяка отделна групичка в яслата има екип, който се грижи за децата, постоянен. Освен това, изключително много съм благодарна на медицинска сестра Андреева, която е и управител на детската ясла. В детската градина тези образователни програми са изключително ценни и важни за нашите деца, защото нашите деца трябва да пораснат и да добият българско самосъзнание и самочувствие. Това е основната идея, около която аз съм обединила усилията на педагогическия колектив, да съблюдаваме народните традиции, българския дух, националните ценности, за да възпитаме и отгледаме едни горди и прекрасни български деца. Браво, Майя! Хайде сега на място! Люскаме ръчички! Това е българина. Българина е един невероятно талантлив човек. И аз мятам, че нашите българските деца трябва да израснат като точно такива българи. Това е щастието и смятам, че това е мисията на детска градина, ясла и ученическа занимална Доверие, да отгледаме и възпитани едни обичащи и достойни българчета.